Не, не, аз съм го казвал много пъти. Радостното е, че ги имаме. И дай Боже така да продължава. Сигурен съм, че ще ги вкара. Аз в този ред на мисли ще ви кажа за Костов. Тук чувам някакви неща, нали, че момчето едно-две ситуации не може да го вкара. Ще дойде момент, когато той ще вкара може би най-важния гол за Берое. Сигурен съм. Ако така продължава да тренира и така да се отнася, нищо, че в момента има 2-3 положения изпуснати. Тъй, че радостното е голямото, което ме интересува мен, е, че ги създаваме. Те пак една победа за престиж, за самочувствие в края на сезона. Ще е добре дошла за футболистите на Димитър Васев. Атака на Берое. Антон Огнянов влиза в наказателното поле, центрира топката и това може да бъде гол. Да, Берое побежда с 1-0. Хубаво изпълнение на Антон Огнянов. Ето, че смяната проработи, а друга смяна Станислав Костов бележи. Ще дойде момент, когато той ще вкара може би най-важния гол за Берое. Сигурен съм. Отново подаването към Антон Огнянов, който си поведе с гърди. Изпуснат от Йордан Минев. Сви топката назад към непокрития Станислав Костов, който с техничен удар прави резултата 1-0 за Берое. Увлече двама футболисти около себе си.